Започваме всяка тренировка с подготовка на тялото за натоварване. Разгряваме ставите отгоре надолу. Започваме с главата. Долу, горе, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Вляво, вдясно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Кръгове с главата наляво. 1, 2, 3, 4, 5. Достатъчно. Смени посоката. 1, 2, 3, 4, 5. Достатъчно. Повдигаме раменете. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кръгове с раменете назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Напред. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Лява ръка е спъната горе, кръгове напред. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. С дясна напред. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Ръцете горе, кръгове напред с 1 плуваш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Дишаме дълбоко. До 4 вдишваш, след това издишаш. Удължавай максимално фазата на издишане. Още веднъж вдишваш дълбоко, издуваш корема. Издишаш продължително, прибираш корема. И трети път. Вдишваш дълбоко, издуваш корема, издишаш продължително, прибираш. Достатъчно. Краката леко разтворени, ръцете на хълбоци. Кръгове с таза наляво. Почни. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Смени посоката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Ръцете до тялото. Пружинираме в страни. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Последна серия. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Достатъчно. Разтвори широко краката. Ръцете горе. Показвам. 1, 2, 3, 4. Готови. Дай ръцете горе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Последна серия. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Достатъчно. Дай ръцете пред гърди.
Усукваш вляво, навеждаш, изправяш и вдясно. Готови. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Наведи трупа напред, ръце зад на кръста, гърба изправен, пружинираш. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Хубаво тегнете мускулите на задната част на бедрото. 9, 10. Задръж долу. Хвани глезените. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Дай ръцете в страни. Въртим от раменете. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Изправи се. Дишаме дълбоко. Тук в 4 вдишваш, издуваш корема, издишаш продължително, прибираш. Още веднъж. Дишваш дълбоко, издуваш корема, издишаш продължително, прибираш. Достатъчно. Краката леко разтворени, ръцете на тила. Усукваме вляво и вдясно с пружиниране. Готови. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, последно. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Достатъчно. Дай ръцете на хълбоци. Кръгове с трупа наляво. Почни. 1, 2, 3, 4, 5. Смени посоката. 1, 2, 3, 4. Последно 5. Достатъчно. Съпи краката. Разтри коленете. Хванете с пръсти около капачките. Коленете напред. Готови. 1, 2. Хубаво придържай капачките. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кръгва с коленете наляво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Смени посоката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Разтвори краката. Хвани с пръсти около капачките. Кръгове с коленете отвътре навън. Готови. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Смени посоката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Последно. Справи се. Да разгреем глезените с левия крак на пръсти. Въртиш. Смени посоката на въртене. Достатъчно. Дай с другия крак. Смени посоката на въртене. Достатъчно. Дишаме дълбоко. Дишваш дълбоко, издуваш корема, издишаш продължително, прибираш. Още веднъж.
Вдишваш дълбоко, издуваш корема. Издишаш продължително, прибираш. Хубаво удължавай фазата на издишане. И още веднъж вдишваш дълбоко, издуваш корема. Издишаш продължително, прибираш. Достатъчно, вече сме разгряли, може да минем към втора част.